Сега в този урок ще ви покажа как да си смените цвета на окото с Photoshop. За целта ще използвам тая картина. Сега да почваме. Отваряме Photoshop. Опа, съм отворил. И отваряме нашето око. Кликаме дясната част на мишката и Optical Marker вземаме, за да бъде по-лесно. Опа. По-добре е да правим с лазо. Сега даваме Ctrl и U, за да се появи Hue Saturation. Това е. Сега правим го така и вижте какво се получава. Даваме OK, File, Save As в JPEG формат. Обработката. Даваме. Сега да видим. Малко гроздичко станало, но нищо. Надявам се да съм ви помогнал. Ако има нещо, което не разбирате и ако имате въпроси, пишете на Skype Ahmed на 00546 или напишете на лично съобщение, коментар под клипа. Това беше от мен. Да не съм ви бил полезен.